Ето, че вече стигнахме и до Свекая. Това е гледката от входът на скалата. Ето е самата скала. Огромна единична скала. С височина може би около 30-40 метра. Има дупка в нея, но няма пещера, само това е. Може да се влезе в нея и да се качите до максимум там. Има много легенди за тази скала. Останалото при нея е, че е самостоятелен бог. Покрай нея няма останали, както виждате. Определено се заслужава да се види. Не очаквах да е толкова голяма. Преходът не беше никак лек, понеже денивелацията е доста голяма. И трябва от селото да се слезе до дерето отдолу, където е реката, и да се качим отново до тук. Но определено се заслужава. Правим бърза почивка, зареждаме малко като хапнем някоя друга снимка и се отправяме към следващото предизвикателство за деня. Насладихме се на тази страхотна величествена скала и продължаваме нататък. Сега трябва да се върнем по същия път до реката, оттам да се качим отново до селото Момчидай и оттам до село Три могили. Ето ни е колата. Ще хапнем на кузо, ще починем малко. И след това продължаваме към следващата дестинация за днеска, а именно Белинташ. Определено от скалата до реката пътят ще е доста по-лек, защото е само по надолнище. Но след това ще да се скачим отново до Момчидай и оттам да се хванем пътеката към село Три могили. Определено маршрутът не е от най-лесните от къщите на село Момчидай до тук. Затова ви съветвам, ако решите да го правите, да си прецените дали ще ви стигне времето и силите, защото пътят не е малко и денивелацията също. Вижте докъде трябва да стигнем. Трябва да слезем отдолу, да се изкачим по целия този хребет до къщите на селото, които са чак отгоре на върха. Това ни очаква в моментът. Стягаме се и продължаваме. За последно се любувам на тази прекрасна гледка. И е време да тръгвам към село Три могили.
от Съркая до Момчидам. Обратно пътя го взех за около час и 5-10 минути. По-малко отколкото на отиване, но така и очаквах. Сега се насочваме към колата и продължаваме към Беленташ. Ще се включа отново, като стигна там. Почти стигнахме до селото. В момента е 9:15. Тръгнахме в 8:30. Значи почти 7 часа отиване, връщане, време за почивки, снимане. Като цяло можеше и малко по-бързо да мине преходът, понеже при отиване към Съркая обърках малко прехода и там се забравих може би към половин час. Но все пак съм много доволен от прехода. Още около 5 минути до центъра на селото, където е колата. Ще спра да почина малко, ще капна набързо и продължаваме към следващото място, което е Беленташ. Ще се включа отново след малко. Стигнахме до паркинга на отбивката за Беленташ и тръгвам по пътеката към него. В района са известни 3 свети места. Това са Беленташ, Караджов камък и Кръстова гора. Този път няма да имам време да обиколя другите две. Ще ги оставя може би след около месец, когато пак ще дойда тук. Днес ще се насочим само към Беленташ. Не съм го посещавал до сега. По информация пътеката дава, че е около 40 минути в посока. В момента е 5 без 15. Ще се опитам да взема колкото може по-бързо, за да има време да включим и още нещо към денята. От паркингът до отгоре са не повече от 20 минути нормално ходене. Ще ви пусна клиповете, които направих с дронът, защото на тях по-хубаво може да се види цялото скално образование. Сега се отправям отново към колата и мисля да посетя последно за днес един водопад. Ето го зад мен, дървото на желанията. Окичено цялото в мратеници. Водопадът, който ще посетим, не е нещо особено. Каза се водопад Свети Георги. Доста лесно достъпен е. На около 5 минути пеша от
пътят. Спирате колата и просто слизате. Не съм го посещавал, но така като гледам снимки и описания, не е по-висок от 7-8 метра. След малко ще бъда на него и ще се обидя лично дали е така. И с това мисля да приключа за днеска. Вече сме на последната спирка за деня. Водопад Свети Георги. Както се мислиш, не е нищо особено. Малко водопадче. Но и той си има своята красота. Лесно достъпване, намирате точно за самият път. Има отбивка за него. Който желая може да го посети. Това е от мен за днес и за този клип. Надявам се да ви е харесало, надявам се да сте изкефили, както аз се изкефих на тази красота, особено от Родопите. И очаквайте ме отново с подобни клипове за маршрути из България. Може да напишете в коментарите къде желаете да направя следващия поход, както и какви дестинации предпочитате да посещавам. Дали върхове, дали екопътеки, дали водопади, пещери и така нататък.